с късите подавания. Николай Златев преодолява двама. Стреля! Феноменален гол! Брутално изпълнение на Николай Златев, преминавайки през двама, стреляйки, елиминирайки Хендрик Бордман, без да му даде изобщо никакъв шанс за да се намеси. Кой е казал, че Ян Илиев няма опции на фланговете? Кой е казал, че там няма конкуренция? Кой е казал, че там няма качество? Не съм сигурен кое точно впечатли най-много в изпълнението на Николай Златев. Вижте реакцията на Живко Атанасов. Първият финт, втория удара. Футболна поезия от Николай Златев. Спечелил на един отбор, прегази Дени Групер. Прецизен удар с външен фаут. Който играва в футбол, знае колко е трудно това изпълнение. Който е гледал футбол, знае колко е красиво. Николай Златев. А Хендрик Бордман все пак стига до топката, за което трябва да бъде поздравен. Единственото, което може да попречи на този гол, ако евентуално съдиите видят играта.